По-висока минимална заплата, но в условията на растяща все още инфлация и нестабилна власт, докато на няколко стотин километра от границата ни се води продължителна и жестока война. Следва разговор с Ивайло Калфин, който е изпълнителен директор на Европейската фундация за подобряване на условията на живот и труд и бивш социален и външен министър. Здравейте! Здравейте! Ще продължа темата от предишния ни разговор. Заплатата от 933 лева, която се предлага да бъде минимална от началото на следващата година, ще подобри ли условията на живот и труд в България? Как смятате вие? Безспорно, доходите в България са прекалено ниски и много трябва да догонват. Така че увеличаването на минималната работа заплата е нещо положително само по себе си, но от положителните неща общо дето спираме до тук, защото освен минималната работна заплата би трябвало това да е ръст за всички заплати, а не да се сплеска разликата между минимална и по-високи заплати. Все пак минималната е за ниска квалификация. Освен това, аз много бих искал да лобирам за това, което го пише във всички тези документи европейски и на Международната организация по труда, че тази заплата трябва да се определя в диалог между синдикати и работодатели. Слушайки предишните ви гости, този диалог действително трудно се провежда, но в крайна сметка трябва да се търси повече. Всъщност, тук, когато се въвежда такъв механизъм, той не е ли точно в ущърп на диалога? Ясно е как се случва, не опира до договаряне всеки път. Ами вижте, на практика, ако си спомняте, това беше една поправка в закона, която беше приета от един от кратко живелите парламенти, който се готвеше за следващите избори. Под знамето на популизма, на практика те уволниха социалните партньори. Цялата идея на това законодателство е... Запомнете си мисълта, ще си позволя за момент да прекъсна нашия разговор, за да чуем премиера Николай Денков. Това са университета в Лозана, политехниката в Лозана и политехниката в Цюрих. Така че без техния директен ангажимент, с тяхната силна подкрепа и като експертиза, и като така политическо послание, че може да се случи нещо такова важно и хубаво в България, вероятно нямаше да успеем. Господин премьер, само след час и половина знакови лица, свързани с президента Румен Радев, започва движение за защита на 3 март като национален празник. Това ли е новата червена линия в борбата между институциите, за които вие говорите, че трябва да работят синхронно и според Конституция? Както казах, да, всяка институция трябва да работи според това, което им е наложено като права и задължения. Нашите задължения на правителството са да изпълняваме управленската си програма. Още един път ще повторя, аз не търся война с никого. Напротив, на нас ни трябва спокойствие на правителството, имам предвид спокойствие в политическия смисъл на думата, за да можем да си изпълним програмата и хората да почнат да живеят по-добре. Ето, виждате колко така проблеми има в държавата. Тези, които пречат без да обсъждаме по същината, какво може да се направи по пътищата, как да намалим злоупотребата с алкохол и другираните шофьори по пътищата. Ето това са проблемите, с които трябва да се занимава правителство. За и против референдум за национален празник ли сте? Нека това да бъде политическа дискусия, която да се проведе в Народното събрание. Там е мястото за тази дискусия. Аз многократно съм казвал, че подкрепям 24 май да бъде национален празник, защото това е символа, който ни води към бъдещето. Ако България има шанс за успех в бъдеще, това не е да се взира непрекъснато в миналото, а като стъпи здраво на основата, която е поставило миналото, да погледне в бъдещето и да види какво ще ни направи успешна нация. Ето, ще открием алеята на книгата днес. Това е научното събитие днес тук. Това е, което ще направи България успешна. Част от изказването на министър-председателя Николай Денков. Сега се връщаме към господин Калфин. Може би чухте и вие какво каза премиера Денков. Необходимо ни е спокойствие, за да може да си свършим работата, така че хората да живеят по-добре и да направят този пламен преход между разговора, който имахме преди малко за минималната работна заплата и казаното от премиера Денков. Тези 933 лева ще дадат ли спокойствие на кабинета да управлява по-добре, по-спокойно? Не бих казал, че това е решението. Кабинета разчита на тях.
Надявам се да не разчита и на такива теми, които не знам откъде изпадна темата с националния празник. Това ли е най-важната реформа, която трябва да се направи? Премиера не е хубаво да се държи настрани, защото той е излъчен от тази политическа партия, която предлага този дебат. Така че той е част от него. А вие в този дебат бихте ли участвали? Но това не е темата. Бихте ли участвали в този дебат? Трябва ли да има референдум, каквито въпроси зададоха колегите? Не, вижте, това, което мен ме притеснява, аз мисля, че няма абсолютно никакъв повод да сменяме националния си празник, но това, което ме притеснява е, че вместо действително да обсъждаме важните за държавата ни теми, дискусията се плъзга, дали умислено или случайно, в една съвсем друга посока, която в крайна сметка, колкото и да пъти да си сменяме националния празник, това няма да ни накара да живеем по-добре, нали така? Така че, според мен, общественото внимание трябва да бъде на друго място. Не знам на кой му дойде тази идея. Силно мисля, че блестяща да отклони вниманието. Не е добре това. Преди да излезем в лятна почивка, правих интервюто с един хора на село. Един човек каза Светнаго, така цитирам точния език, Светнаго Кирил Петков с една снежна топка у главата и реши да променя националния празник. Едва ли е това мотива? Може би стоят други по-дълбоки неща, като например този сблъсък между правителството и президента. Вие виждате ли го като сблъсък между евроатлантизма и Русия? Не, не го виждам като сблъсък между евроатлантизма и Русия, колкото и да се опитват някои да го направят. Мисля, че от двете страни, ето тази тема, примерно с националния празник, е абсолютно излишна в публичния дебат. Тя е действително за отвличане на общественото внимание и двете страни, участвайки в нея, общо взето подклаждат умишлено, очевидно, надали от снежна топка по главата. Има много по-важни въпроси, действително. Премиера спомена войната по пътищата, само че не виждам кой му пречи да се занимават с нея. Още един въпрос по вътрешно-политическите теми. Този скандал, който се разраства лавинообразно от петък до днес за участието на Алексей Петров, логистично макар, в формирането на това правителство. Има ли потенциала според вас да избухне, да разклати кабинета Денков? Според мен България се нагледахме на толкова много скандали, че не знам кой скандал точно може да избухне вече. Ние свикнахме да приемем всичко за нормално. Очевидно е, че след пет провеждани избора без резултат, трябваше да се търси някакво съгласие между политическите сили за някаква коалиция. Въпросът е, че сега започват да излизат разни сенки, кои хора са били действащи в това. Аз по-скоро бих си представил, че лидерите на партии да се седнали да се видят, а не има осигурявало логистика някой, за да се събират по манастирите в Самоков. Да, те са седнали лидерите на партиите, но логистично подредени от друг човек, нали? Поне така се твърди. Да, да, какво значи логистично? В смисъл, той е осигурил транспорта до манастира или залата в манастира, или какво тук става въпрос за политически процес. Не мога да отговоря на този въпрос, но е точен. Добре, да отидем към външнополитическите теми. Днес се очаква да се срещнат президентите на Турция и на Русия, при това да се срещнат в Сочи, на руска територия. Какво очаквате от тази среща? Основната тема на срещата, разбира се, мисля, че двамата лидери ще имат различен дневен ред тази среща. Основната тема на турския президент ще бъде възстановяване на зърнения коридор. Между другото, това и за България е изключително важна тема. Предполагам, че руският президент ще използва срещата, за да покаже, че той е незаобиколим и че един лидер на голяма държава, натовска държава, идва на крака в Сочи, за да преговаря с него. Какъв резултат ще излезе? Мисля, че доста непредвидимо какво ще се случи в Русия. Очевидно, че Русия иска да контролира или поне да използва зърнения коридор за някакви други цели. Виждаме, че напоследък по неизвестни за никого причини се оказва, че основна цел на руските атаки са пристанищата, включително в Измаил, в непосредствена близост до Румъния, и зърнени складове. Така че очевидно е, че Русия иска да си върне контрола върху условията за пренос на зърно. Казах, че за България е важно, защото този коридор, който украинците го измислиха и го кръстиха хуманитарен коридор, той на практика минава през териториалните води, през икономическата зона, зоната на България и на Румъния.
Знаем, че Русия обяви, че всеки кораб, който минава през Черно море и не е съгласуван, ще бъде гледан като военна цел. Така че за България има пряка опасност. В смисъл в икономическата ни зона да се случват инциденти, които не бихме искали да се случват. Затова имаме интерес действително да се възстанови загнания коридор. Значи трябва да следим наистина внимателно тази среща днес. Да, важно е в случая турския президент прави това, което на мен много ми се ще да видя и в българското правителство повече инициатива, но и в други, в Черно море да не се въвлича в целия конфликт или възможно по-малко да се въвлича в конфликт. А възможно в ли е турския президент да иска на тази среща да се върне в ролята на парламентьор, на помирител? Понеже помните, от няколко месеца след началото на войната имаше такива щрихи, че в Турция ще се търси мир. Той не е излизал от тази роля. Даже в Турция имаше няколко срещи, които се проведоха. Той доста внимателно балансира между двете страни и поддържа контактите и с двете страни. И мисля, че той действително си завоюва ролята Турция да бъде един силен фактор в бъдещо уреждане на отношенията. Добре, два цитата ми направиха силно впечатление през изтеклата седмица. Един е на албанския премьер Еди Рама, който сравни България с Русия, казвайки, че както руснаците са нападнали Украина, така ние можем да нападнем Северна Македония. И другия е на френския президент Емануел Макрон. Той пък сравни България и Румъния с Нигер, казвайки какво ако стане такъв преврат в България, какъвто в Нигер. Защо са такива асоциациите с нашата държава, господин Калфин? Кога ще бъдем ние, как да кажа, черната овца на Европа? Вижте, аз първо ви предлагам ние да не сме толкова свръхчувствителни госпожици, когато някой спомене името на България, защото и в дата случая то не беше споменато с нещо нарочно. В цитата на Еди Рама, който също беше, разбира се, неадекватен за един министър-председател, той обясняваше как всяка държава може да нападне всяка друга на Балканите. И в този контекст спомена и България, заедно с всички останали балкански държави. И се опита това да бъде аргумент за разширяване на Европейския съюз, което, разбира се, изключително неадекватно. Но от това нещо ние да правим някаква история, не виждам защо. Френският президент също използва България и Румъния, не само България, като каза, ми да реагираме в Нигер, защото ако стане същото в Европейския съюз, примерно тези две държави, ние също бихме реагирали. Пак не мисля, че това е някаква негативна конотация към държавата. Разбира се, и едното и другото са неадекватни. Би трябвало да реагира по официален път държавата ни, без да дига много шум за това нещо, но това да става някакъв публичен дебат, ние да казваме, ето пак нас ни слагат в далошото място, просто няма смисъл. Не е това смисъл и на двете изказвания. Последен въпрос, макар и по нова тема. По всичко изглежда, че България ще купува бронетранспортьори от Съединените щати, модерни, Страйкър. Това обаче на фона, както 100% биха си казали някой от нас, на това, че подаряваме стари бронетранспортьори, които са били на жандармерията на Украйна. Одобрявате ли това да модернизираме армията си с тези бронетранспортьори и сега ли е момента? Ами вижте, за съжаление, руската агресия в Украина накара всички държави от Европа, включително и България, да отделят в бъдеще много повече средства за отбрана. Защото се случи това, което никой не го очакваше. Война на територията на Европа и то война за територии. Нещо, което не е било от Втората световна война насам. Така че неизбежно разходите за охрана, за отбрана ще се увеличават, колкото и спорове да има, доколко трябва да се търси баланс в бюджета. Точно това ли е приоритета? Очевидно, че сега е приоритет. Въпросът е и как ще бъдат сключени тези сделки. В смисъл, в повечето държави се търси, когато се купува военна продукция, да се ангажира собствената индустрия. За мен ще бъде много интересно да видя доколко българската индустрия ще бъде ангажирана в това нещо. До сега нямаме много успехи. Обикновено си плащаме всичко с лихвите и това не се отразява на нашата да. Икономика. Нека да видим. Добре, благодаря ви за този разговор. Дано този път да не бъде